Влез в крак с модата с новите раници Unkeeper. Unkeeper с подарък геймърска клавиатура и мишка. Или очила за виртуална реалност с джойстик. Или професионални слушалки. Tex с подарък шапка Special Edition. Miss Lemonade с подарък модерен ключодържател. New Friends с вграден кабел USB. Франклин Маршал и Бенетон в комплект с подарък Несесер. Маршмеллоу и Якоза с уникални дизайнерски модели. За най-голям избор популярни марки училищни раници и тази година Jumbo е на среща.